според мен е по-полезно да си навиеш аларма, да идеш на спорт. Категорично да се наспи. Аз всяка сутрин ставам в 7 часа, така че аларма без аларма, за мен това не важи. Не знам, според мен те си нещо си измислят. Това се нарича сънна инерция и е нормално. Може да продължи от 15 минути до 2 часа. Въпреки че го виждам пред дъщеря ми, която е на 3 години, 1 час е кисела сутрин. Викам, бе, усмихни се, бе, дете, виж, всичко е супер. Ние сме същите, рутината е същата, млякото, което ти топля е същото, всичко е супер. И тя е кисела заради някакви глупости. Не знам, не го наваксвам. За сега ме държи някаква вродена моя такава житейска енергия, която слава Богу притежавам. Има хора, включително спортисти, които са така наречените short sleepers, т.е. те спят доста кратко. И те се чувстват чудесно, спонтанно се събуждат, нямат никакви физиологични дефицити през деня. И успявам да се справям, защото аз имам 2 малки деца, съответно от 5 години не спя много. Работя много в този период и така съня ми е, когато закача.